А вие нали не ми задавате същия въпрос втори път, защото с такова впечатление останах. Със сигурност тази ситуация трябва да се говори с всички. Защото минимум национално съгласие е необходимо в следващия парламент. България залята от кризи. Парламента, различните политически групи в парламента, има теми, по които трябва да бъде търсен максимален консенсус. Естествено, с всички не може да се управлява. Добре знаете, че когато всички са по управлението, народа е в опозиция. Аз първо искам да си поздравя екипа, който под ръководството на Дончев, но участваха всички, десетки хора, работиха по антикризисните мерки. Както завчера представихме съдебната реформа, антикризисните мерки, защото това вълнува хората. Основният ни спор е с партията на посредниците. Спокойно можем да я наричаме така. Защото тя ви върна посредниците в газа, търговията, посредниците в тока, посредниците в нефта. И това са фактите. Всичко се случва в полза на Руската федерация с подкрепата на партията на посредниците. И както и техните говорители да се опитват да го правят и да го обясняват, когато фактите говорят, страда народа. Ние по време на нашето управление бяхме сполетени от три световни кризи. Финансовата криза, наречена още гръцката криза, миграционната криза и COVID криза. И в трите ние се справихме най-добре от всички в Европа и бяхме давани за пример. А в миграционната криза дори и вчера Катрин, ръководителя на Европол, за пример даде операция от 2020 година. Понеже тези работи са ми минавали през главата, мога да ви я напомня, ако сте забравили. Тогава с колегите от Великобритания работихме по един афганистанец в Лондон. 7 държави участваха. Операцията се водеше от България. 6 каналджи бяха задържани. И десетки нелегални мигранти по тези канали до Великобритания. Великобритания беше водеща заедно с нас. Това е операцията, за която тя даде като пример. От нулева миграция, сочени за пример от всички в Европа, ние в момента виждам усилията на МВР, като се заработиха след Бойко Рашков, виждате, по 20, по 30, по 40 всеки ден нелегални мигранти. Това е резултат от управлението на партията на посредниците. Същата финансова криза, перфектна буря, виждате и в... Имате ли я тук? 3-годишната рамкова прогноза. Имаме. Тя е официален документ на Министерството на финанси. Вземете и прочетете. До едно това, което сме говорили през тези 6-7 месеца, го има тук. Милиарди заеми. Защото, ако днес сте си получили заплатата, вие не сте на излишък. Защото на края на месеца ще отидете да взимате кредит. И рече, ако някой ви гледа портфела днес, имате много пари на пръв поглед. Но след 15-ти, след 20-ти, ще видите колко ще имате. По време на нашето управление, ние не позволявахме със редица финансови мерки да се вдигне инфлация. И затова парите и на пенсионерите бяха истински. Сега всички, понеже популизма е много заразно нещо, говориме как са били увеличени или че увеличаваме пенсиите. Големия майстор лък е да кажем как ще продължиме да плащаме пенсиите в следващите години. А тук в този документ това го няма. Всичко се базира
на авансови пари или от плана за възстановяване, който още го няма, поради тяхната некадърност, или може би това въобще не ги интересува. Или на заеми. Само, че тук тези, които се занимавали с тази дейност, знаят, че има така наречения термин международни пазари. Когато пазарите международните усетят, че кървиш, лихвите са големи. А България в момента пръска кръв от неразумното управление на финансите. И не е сигурно при тази политическа нестабилност дали 15-те милиарда, които трябват, ще бъдат взети, дали ще ни ги дадат пазарите. Или ако ни ги дадат, при каква лихва. Сиреч, катастрофата финансовата, която ни остави Асен Василев, е непоправима. И тук аз не мога да разбера защо ви интересува най-много кой с кого ще управлява. Тук става въпрос за антикризисно правителство. Става въпрос за правителство, което да може да ни преведе през зимата. И ние ясно казахме. 7-8 приоритета, знаете. Да не се повтаряме всеки ден. Понеже стана модерно, в България сме така. Кой не скача е червен или син, няма значение. Темата Газпром. Темата Газпром, пак съветвам. Всичко, което правиме, да ползваме експертизата на Европейската комисия. Когато ние усетихме, че сами не можем да се справиме, затова винаги съм благодарил на Европейската комисия. Те застанаха до нас и в преговорите не само, че намалихме с 50% цената, а върнахме надзети сметки в размер на 220 милиона. Газпром върна обратно и намали цената с 50%. Най-голямата ценност сме, че сме член на Европейския съюз и на НАТО, и ние затова трябва веднага. Но от това, което виждам по вашите емисии от време на време, колегите в момента, които се занимават с тази дейност, информират редовно и се надявам да ползват експертизата, която имат преговорите с Газпром и Европейската комисия. Иначе всичко, което сме направили в тази сфера, свързана с енергийната ни и най-добре развитата на Балканите газова инфраструктура. Вчера и на лекцията, на която не бях, но ми разказаха, Дани Митов беше, че бившият държавен секретар е посочил България за пример с най-развита газова инфраструктура. И забележете, тази газова инфраструктура е 100% българска, 100% на българите. Българите са и собственост, имат собственост в Александрополис. И то не къде да е, а в най-модерното днес терминала за втечнен газ. От кое ние да се срамуваме? От кое някой е направил по-добро от нас? В коя сфера? Така че социологията никога не съм ми обръщал внимание. Не, че не им вярвам. Изборите са в ръцете на президента Радев и неговите служебни министри. Ако те успеят да направят честни избори, няма да изпадаме в ситуацията. Помните, и та на 3 дена броиха 0,8%, за да ни победат. Няма да изпадаме в ситуацията социолозите да си късат дипломите, защото до процент познаха президентските избори, а не познаха 10% разлика, защото сочеха 8 за ГЕРБ. Накрая имаха, мисля, с 2 повече от нас, кажи и закръглям, 10%. Разлика за партията на посредниците. Как става това? Става с флашките и с софтуера.
и машините, които ги охраняваше Бойко Рашков. Така става. Ако се съумеят да произведат честни избори, аз не се съмнявам в резултата. Няма сфера, в която да са били по-добри. Дори съжалявам, че в нашата програма отново вкарваме строителство. Защото за тези две години Хемус можеше да е вече почти готова. Струма. Почти готова. Въобще да не го говориме. Да говориме за Велико Търново Русе. Тяхната гордост, че са прекратили. Защото Еконта ще си прави летище в Русе. Ходите да кацнете там. Пълен провал за две години. Една велоалея нямат по страна. Не магистрала. Не мост. Не тунел. Унищожиха всичко. И най-голямата катастрофа ще е Струма. Тъй като платежноспособните българи, които се оказват, че са стотици хиляди, само чакат да се затопли и беж за Гърция. Километри опашка. Не само ще върнем европейските пари за Струма. После трябва да доправяме с бюджетни пари. За пенсии ли да ги даваме първо? Да, ще ги даваме за пенсии, няма да има Струма, защото ще изпуснем европейската солидарност. Е, това ни причиниха. Това ни причиниха. И накрая ще завърша с това как и кой вчера изпрати трите национални телевизии в дома на Кирил Петков, като какъв? Той не е премиер. Той даже не го знам дали е председател на партията си. Кой накара трите телевизии национални да отидат пред дома му да запишат неговото мнение? Когато си отговорим на този въпрос, ще си отговорим и за свободата на медиите. Що не ги пратихте в Банкева? Що не ги пратихте пред Възраждане, пред Коцето? Що не ги пратихте пред ДПС? Що не ги пратихте пред Да, България? Що не ги пратихте на Позитано? Какъв е Кирил Петков за вас? Началник? Що ги пратиха там? И трите на куп, за да си кажа мнението. По нещо, по което парламента има мораториум за шистовия газ. Си рече, ако някой дори го сложи в програмата си, трябва да мине през парламента, за да го махне. Но вие и трите под строй, дома му, той не знам, по халат, по чехли ли излезе? Кексче, нещо почерпи ли ви? Извинявайте, не се заяждам с вас, защото знам, че това е унизително и за вас. Но е факт. Това не е равнопоставеност. Това са жалки факти. Господин Борисов, стана ясно, че имате вече готов пакет за справяне с кризата, а след изборите се случва така, че не получите необходимо подкрепа от партията за електронна широка коалиция. Помисли ли сте се изградили вариант пред вас за правителство на мнозинството? Да. Включително и това. Аз не знам вие дали, поне не съм видял, друга партия си сложила програма. Вие като ходите така по къщите, програма някоя видяхте ли? Показаха ли ви някаква програма? Или само на парче, така, за да го има в новините? А? Това ни е по всяка тема. Съдебна реформа. Мерки за бизнес. Спорт. Култура, земеделие. Всичко сме го направили в програма. Европейски фондове. План за възстановяване. Ще отидем и ще го сложим в парламента. Плюс приоритетите, разбира се, които казвам. Заповядайте върху тези неща, ако искате да работиме месец, два, три, тек да ги свършиме, за да гарантираме на бизнеса. Защото аз съм ходил на клип и когато Иво Прокопиев беше председател, и когато Домовчиев беше председател, ходил съм и на Велев, на работодателите, и на синдикатите. И само за
информация, защото той може да не е бил тогава тук, Крипт е създаден преди ГЕРБ. Това мога да кажа. И там са стотици фирми. Ние ни като ръководител и доколкото знам и президента Радев е бил. И така се прави. Няколко месеца да изкараме зимата с тия ви. Тоест това значи, че за вас тренинг и напъртиен... Всичко, което гарантира стабилност, спокойствие и решаване на кризи. Защото, повтарям, кризата при нас не е внесен. Европа има проблеми, защото самата тя си ги е създала. Има проблеми с електрическата енергия, защото затвориха ядрените си реактори. Има проблеми с въглищата, защото затвориха мините. България е основен производител на електрическа енергия. Ние нямаме привнесена криза, откъде е тя. България е основен производител на хранителни продукти. Пшеница, царевица, овес, ечемик, жито, слънчоглед, царевица. Всичко имаме. Имаме животновътство. Храната и продоволството, кое наложи да се дигнат цените. При положение, че и тока, и храните са твое производство. Нищо. А газа, съм ви казал, ще го реша за часове. Така както съм го решавал винаги, продължение на много години. И затова, когато сравнявате моделите, сравнете колко е била тарифата на тока по време на нашето управление, колко са плащали топлофикациите, колко са плащали бизнеса и потребителите за газ, колко са плащали за бензин, метан и нафта. И това са фактите. Какво се промени? Геостратегически на Балканите всичко ще решаваше в София. И това се решаваше, защото ние сме много гъвкава, много добра, много честна политика с нашите съседи. И за нас беше отворен и Белия дом, и Берлин, и Париж, и Кремъл, и Анкара, и Атина. А Белград до Черна гора всички са ми дали най-високата правителствена награда на тези държави. И дойдоха някакви, които даже не знаят къде са. Те не познават географията. Те не знаят, че и във Варна имаме нефтено пристанище. Оня ден каза, един от тях, вече не ги помнят, май който танцуваш, че имаме само една входна точка на Бургас. На Бургас е за 70 000 танкери, защото Нефтохим е по-голямата мощност. На Варна е за 50 000 танкери, защото Плама Плевен е преработвала маслата. По ЖП линия е отивала до там. А като е танкера на Росенец, Росенец е неразривна част от Нефтохим Бургас, по тръби отива направо в производствената мощност. Трябва да познаваш. Това е сложен занаят премиерски. Това не е за всеки. Други въпроси, още веднъж благодаря. Да не говорим, че във всяка една сфера, виждате, колегите са като часовник. Където и да ги бутнете, знаят всичко, защото ни е минало през главите. Само вчера, като чух Европол операцията и сетих за коя операция дава пример. Защото други няма. Въпроси? Ако няма въпроси, ще искаме после да дойдете да записвате пред домовете. Новата мода сега. Дори адреса, който са ви дали, му е на дума. Фишман 18. Да. Знам, че не ви е приятно. И на мен не ми е приятно. Но така свобода на медиите не се постига. Благодаря ви.
трябва да възстигнем отговорност. Приключвам.